е подходящ момент. Сигурна съм в това. Трудно е да кажеш истината, когато обичаш някого. Знам, че все още ме обичаш. Надин, моля те. Имам чувството, че ме щадиш и това много ме трогва, но... Феликс, повярвай ми, аз мога да понеса истината. Каква истина, Надин? Феликс, чувствам, че нещо не е наред с мен. Ако държиш на мен поне малко, кажи ми истината. Искаш да се страхува, че скоро ще умре, вместо да съхрани силите си за друго?